И сега ще направим с Поля баница. Да, специална, защото е с кексово тесто и сирене, не с захар, естествено. Сега ще направим плънката за баницата. 3 яйца. 3 яйца, 2 чаши кисело мляко. Чайни визираш или кофички? Чайни. Разбъркваме. Ще прибавим 2 чаши олио. Сега ще сложим 2 чаши брашно и 1 бак пулвер. И след като е... От 1 бак пулвер разбираме едно пакетче. Едно пакетче, да. Което е приблизително 2 чайни лъжички. И след като хомогенизираме сместа, ще сложим сирене натрошено вътре в плънката. Ето, готови сме с сиренето. Да намаслим тавата. И какво е правилото? През колко реда или на всяка кора слагаш от плънката? На всяка кора и ще я завиваме. Слагаме няколко лъжици плънка. Я разтиламе горе-долу равномерно. И после навиваме не много стегнато, защото плънката ще набухне малко. И после, по време на печене, на няколко пъти намазваме отгоре баницата с масло, за да стане по-мека и ароматна. Аз ще я намажа с домашно приготвено масло, което си приготвям много лесно. И ще ти кажа и ти да знаеш. Значи, когато вариш мляко, каймака се отделя и си го събираш в фризера, в кутийка или бурканче. Когато се напълни кутийката в леко топла вода, с малко сол и с миксера се бърка и то се отделя отгоре. После слагаш малко студена вода и той се втвърдява и с една лъжичка си отделяш маслото готово, страхотно домашно масло. Ето, готова е баницата. Можем да я слагаме вече да я печем. И да мажем с масло. Ами в такъв случай колко време изпичаме? Много бързо се пече на умерена фурна. 20-30 минутки най-много. Наблюдава се да се маже, да ни загори отгоре. Трябва да се наблюдава.